Днес ви срещаме с писателя и художник Иван Кьосев и новата му книга «Доброжелател. Хумор от вчера и днес». Авторът пише поезия, проза, сатира, занимава се с превеждане на много френски автори, включително и поети, преподава и рисува. Кьосев е автор на научни публикации, телевизионни сценарии и журналистически материали. Като художник има 19 самостоятелни изложби. Здравейте и добре дошъл! Благодаря за поканата. От анонса ми се чу, че много неща умеете. Кое ви е най на сърце? Трябва да кажа, че на първо място моите занимания в областта на литературата. А как започнахте да пишете? Аз и самия не мога да си дам сметка как точно съм започнал, но мисля, че започнах твърде рано, още като юноша, с някои така доста наивни стихотворения. С проза или с поезия предпочитате да се занимавате? Трудно е да се избере между тези два жанра. Работил съм и в двете области, но във всички случаи мога да кажа, че предпочитам поезията. Казват, определят прозата ви като твърде сатирична. Това така ли е и защо? Това е точно така. Ами, как да ви кажа, нашата не твърде лицеприятна действителност ме потиква към този жанр, сатирата, но някои разкази просто имат сатиричен акцент, без да са изцяло сатирични. Имате награда за книгата «Беглец» през 2003 година. Кое е особеното при получаването на тази награда? Вие сте я донесъл, тя е в студиото. Аз ще покажа корицата, тъй като тя е изключително интересна. Кой е урокът от тази награда? За урок ми е трудно да отговоря. Минали са вече 20 години от получаването на тази награда. Интересното беше, че в онзи момент аз не бях член на Съюза на българските писатели, а само член на Сдружението на варненските писатели. Изведнъж я получих много неочаквано. И това беше повод за нещо като малък скандал, защото по принцип тази награда се дава на членове на Съюза, но тогашният председател Никола Радев, Бог да го прости, отговори на всички критики, че литературата е една и тя не може да се дели на членуващи и нечленуващи. А защо беглец? Беглец има някакъв малко по-дълбок смисъл отвъд повърхностното разбиране на смисъла на думата, защото мисля, че много и много години българският гражданин някак се чувстваше беглец от всички обстоятелства, които го обграждат, от катаклизмите, които го въвличат. А специално за мен бих казал, че аз съм беглец по-скоро от себе си. 20 години след получаването на наградата, все още беглецът там ли е? Да. Беглец има поне две издания. Но там има и разкази, които не са съвсем сатирични, а по-скоро третират, как да кажа, моя директен сблъсък с тогавашната действителност в онзи момент. Направи ми впечатление, че част от тях носят заглавия на известни руски произведения. Това така търсен ефект ли е? Ничак добре въпроса. Направи ми впечатление, че част от разказите носят заглавията на известни руски произведения. Да. Така или иначе, нашата литература
е дълбоко повлияна в исторически аспект от руската култура. И аз не разбирам някои западни интелектуалци, които решават, че трябва тя да бъде изхвърлена от употреба поради сегашната война в Украина. Повода да ви поканим е последната ви книга «Доброжелател. Хумор от вчера и днес». Да. Какво има в нея? В нея има два раздела, в които съм представил на първо място епиграми, съвсем кратки и синтезирани. На второ място нещо като фейлетони или много кратки сатирични разкази. И да има дори една приказка. Има и илюстрации, карикатури. На кого са, кой е авторът им? Те са на много известен български художник, чието име е Калин Николов, който работи в Националната художествена галерия и е куратор на квадрат 500 в София. Трябва да кажа, че неговото заострено рисуваческо перо понякога директно, а в повечето случаи индиректно, представя всички текстове, които са в тази книга. И той наскоро получи отличие на националната изложба на карикатурата на Шипка 6, където беше отличен с почетна грамота на Червения кръст. А защо има само една приказка в книгата? Тя условно е наречена приказка. Как да кажа? Защото да не се повтаря като жанр с останалите неща. Но все пак приказката е за тримата братя и ламята, която е много известна приказка в нашата култура. Вие имате професионална работа като преводач. Как се развива тази дейност? Дълго време се занимавах тази дейност, а сега не толкова. Ще ви кажа, може да се каже, че съм френски възпитаник. И съм поклонник на великата френска култура. Позволявал съм си да се занимавам с текстове на много големи автори. Да кажем, преди много години излезе една голяма книга в два тома на известния френски автор, а също и голям литературен критик Сен-Бьов. Книгата се нарича «Сладострастие», което беше едно голямо предизвикателство за мен, понеже тя е издадена още през 1832 година и езика в нея не е със съвременния френски език. Освен това, този автор е създал един роман, може би един от първите, как да кажа, дълбоко психологически романи в френската литература. Интересното при него е, че той е приятел на Виктор Юго, привлечен от него в кръга Сенако, като поет, но след това той става литературен критик и да каже нещо интересно, тази книга «Сладострастие» е резултат на връзката му, доста интимна връзка с съпругата на Виктор Юго, което е било повод за интересни събития във френския тогавашен културен живот. Господин Кьосев, вие казахте, че сте учил във Варненската френска езикова гимназия. Известен факт е, че сте и художник, автор сте и на много портрети. Част от тях сте донесъл тук в студиото, за да ги покажем на зрителите. Каква е връзката на френската гимназия с един от портретите, които показваме? Да, това е портрета на Жюльо Кюри, който е патрон на Варнската френска гимназия. Аз покажете го, моля. Да. За да се ориентират зрителите.
Благодаря. Аз го подарих на гимназията, понеже съм един от първите нейни възпитаници, тогава, когато тя беше единствена в България. Нямаше друга. И тя покриваше цялата българска територия, като всеки от тогавашните окръзи имаше квота, за да бъде приет. Но по-интересно е, че за този портрет аз получих и подписа на дъщерята преди няколко години, на дъщерята на Жюльо Кюри, госпожа Елен Жолио, в чието семейство има цели 4 нобелиста, включително от страна на съпруга и известният физик Пол Лонжвен. Така че за мен е голяма чест, че притежавам този автограф. Дайте да го покажа на зрителите. Добре, вие го покажете. Сбъдна ли се вашата мечта за Париж и за Франция? Да, мога да кажа, че имах този шанс да специализирам в тази, може се каже, европейска столица на културата, но преди доста години, като филолог, защото аз съм романист по образование, завърших съм в Софийския университет романска филология или тъй наречената френска филология, но имах възможността да преведа доста от големите френски автори, включително някои поети, да кажем, като Жак Превер, който е мой любим поет. На какво се основава тази мечта за Париж на някогашните младежи? Ами, тя беше мечта на всички наши съученици от френската гимназия, които в онази далечна, вече тоталитарна епоха имаха възможност да се докоснат до една много значима европейска и световна култура. Въпреки че някои от авторите, писателите, да кажем, на тази култура не бяха много добре приети от тогавашната власт, макар че бяха значими, а само някои бяха толерирани. Но така или иначе, тя отвори вратите по това време към широкия свят на световната култура. Какви са творческите ви търсения като художник? Виждаме кадри от ваша изложба. Аз ще ви кажа, че тук са показани портрети, но аз съм рисувал предимно пейзажи, дори не само в България, включително, да кажем, във Франция и в Съединените щати. За търсения мога да кажа, че темите, които ме вълнуват, са предимно българската природа. Бих ги нарекал с една дума по-българските места, свързани с нашите големи личности още от възрожденските времена, а и дори с настоящите известни наши интелектуалци. А също и природата, българската природа. В момента виждам, че показвате Камен бряг. Интересното там е, че аз почти всички тези картини ги рисувах на място, на открито. Апленер, както се казва на френски, макар че българското понятие е пленер. Мисля, че това е най-добрият начин за рисуване на природата, защото там има непосредствен досек с нея. Варненския бряг харесва ли ви? Мисля, че тук дори имаше една картина с плажа тук под телевизионния дори център. На една от моите книги използвах една от тези картини за курица. Определено портретите ви привличат. Сега, тук трябва да направя една малка забележка. Аз съм, така да се каже, от кохортата на непрофесионалните художници, т.е. тези, които са самоуки и не са завършили академия. Но по друга страна, ако се замислим,
Иван Гог не е завършил академия, или са други големи художници. Благодаря ви за гостуването. Все пак, въпреки това, мисля, че академичното образование е много важно, защото то поставя основите на това, което се нарича изобразително изкуство.